Пейн. Герой или злодей? Пейн е наричан злодей, терорист, чудовище. Но ако съдът на шинобите беше справедлив, Пейн никога нямаше да съществува. Въпросът е, злодей ли беше той или най-логичен резултат от тази система на шинобицата? В Наруто сме свикнали да делим героите на добри и лоши. Но Пейн не се вписва в тази рамка. Той не действа от алчност, нито от желание за власт. Той е продукт на войните, на тайните села и на един от свят, който използва децата си като оръжие. Това видео няма да говорим за Пейн, нито за това колко джуцата и техники използва. Ще говорим за идеологията му. Защо вярваше, че болката е единствения път към мир. И най-важното, дали на негово място ние бихме избрали нещо различно. Това е каналът на Shinobi Mind. За да разберем Пейн, трябва да започнем не от силата му, а от мястото, където е роден. Нагато израства в страна, която никога не е познавала значението на думата истински мир. Амигакуре е по-известно като селото скрито в дъжда. Земя, притисната между великите села, използвана като поле, но никога не е била защитена. Той губи своите родители като дете, не от злодеи, а от шиноби, който изпълнява заповеди. И още от тогава научава най-важният урок в този свят, че невинните плащат цената за чуждите идеали. По-късно с Яхико и Конан, Нагато вярва, че мирът е възможен не чрез сила, а чрез промяна. Но този свят не възнаграждава надеждата, той я смазва. И го разбира доста рано. И когато Яхико умира, не умира просто приятел. Умира идеята, че мирът може да бъде постигнат без болка. Пейн не вярва, че хората са зли по природа. Той вярва, че хората забравят. Забравят войните, забравят жертвите, забравят болката. И точно за това според него войните се повтарят. За Пейн мирът не може да съществува без страх. Не защото той обича страданието, а защото го смята за единственият език, който светът на шинобите разбира. Неговата идея е проста и ужасяваща едновременно. Ако всички хора изпитат една и съща, непреодолима болка, никой няма да иска да я преживее отново. Това не е хаос, това е контрол. Пейн не иска да управлява света. Той не търси трон, нито признание. Той иска само баланс. Баланс поддържан чрез страх. И тук идва най-неудобната истина. Светът на шинобите вече работи по този принцип. Великите села говорят за мир, но трупат оръжия. Говорят за защита, но използват деца като джинчурики. Пейн просто премахва лицемерието. Той не се преструва, че това е красиво. За него болката не е цел, тя е средство. В един свят, изграден върху войни, тази логика е плашещо последователна. Когато Наруто застава срещу Пейн, това не е просто битка между двама шиноби, това е сблъсък между две гледни точки за света. Пейн говори от позицията на човек, който е видял как надеждата умира. Той вярва, че болката е неизбежна и че само чрез нея хората могат да бъдат контролирани. Наруто от своя страна няма отговори, той няма план, няма и система. Той има само едно обещание, че ще продължи да вярва, дори когато светът му показва обратното. И тук се крие най-голямата разлика между тях. Пен е човек, който се отказа от бъдещето, за да наложи мир в настоящето. А от друга страна, Наруто е човек, който е готов да понесе болката на настоящето, заради надеждата за едно по-добро бъдеще. Наруто не побеждава Пейн със сила, той го побеждава като отказва да приеме неговата логика. Той признава болката му, признава грешките на света, но отказва да приеме, че страхът е единствения път. И когато Нагато се отказва, това не е защото Наруто е по-силен от него, а защото за първи път от години някой застава срещу него без омраза. Заключението. Пейн не беше нито герой, нито просто злодей. Той беше отражение. Отражение на свят, който учи децата си да убиват и после се чуди защо се раждат чудовища. Наруто успя да го спре, но не успя да поправи шиноби системата. И точно за това въпросът остава.
Ако светът на шиновицата продължи да съществува по същият начин и същата система, колко още хора като Пейн ще се родят? Това беше каналът на Shinobi Mind. Ако това видео ви е харесало, може да дадете по едно палче нагоре и да се абонирате. По този начин много помагате на канала да продължава напред. А ти смяташ ли Пейн за злодей или за неизбежен резултат от системата на шиновицата и този свят?